Добро утро, Бургас продължава. Както вече ви съобщих, ще ви поканим на една интересна инициатива и всъщност ще разберем за няколко интересни проекта на Сдружение Астика. Любомир Вълков е тук, който е от Сдружението, но и гостите от техния нов проект, който е финансиран от Национален фонд Култура. Тук са Божана Славкова и Давид Димитров. Давид Димитров е режисьор на един спектакъл от проекта. Божана Славкова познаваме като едно момиче с много интересни идеи, изключително оригинални инициативи. Тя ни е гостувала и друг път със своите проекти. И сега ще разберем, здравейте и добре дошли при нас. Добро утро. И за вашия общ проект, наречен Невидим. Към Любомир Вълков най-напред, за да кажем какво става в Сдружение Астика. Продължават така вашите активни дейности. Как премина активния сезон преди лятото? Здравейте на вас и на вашите зрители. Започваме веднага с нашия проект, който в момента тече от така усилено тикат нашите репетиции. Както казахте, това е Невидим, финансиран с подкрепата на Национален фонд Култура и програма Социално ангажирани изкуства. По него всъщност ние работим от няколко месеца, той е стартирал отдавна. С един кастинг започнахме, където трябваше да подберем нашите участници. Но всъщност по-важното е да споменем целта и темата на проекта, тъй като тя е социално ангажирана с тема, която е от значим характер, и това е достъпа до чист въздух. Изключително тревожни са фактите и анализите, които преди да напишем проекта, всъщност говорят за чистия въздух. Това са всъщност Агенцията за околната среда, Европейската агенция за околната среда, която всъщност цитира едни така стряскащи малко статистики, че в европейски мащаб починалите вследствие на замърсяване от въздуха, това са фините прахови частици, знаем, тези автомобили, които всъщност са с нисък катализатор и всъщност дишаме, и не случайно проектът е наречен Невидим, защото това са невидимите частици, невидимия убиец всъщност, нали. Заводите всъщност, които все още някои не изпълняват тези норми за качеството на въздуха, които всъщност няма тези филтри. Да, исках да допълня само, че вследствие на това почиват толкова хора, колкото един град като Бургас. И то в европейски мащаб, а заболелите са два пъти повече, което е тревожно. Периодично излизат наистина тези данни. Да. Стряскаме се от тях, но в крайна сметка не се прави почти проектът нищо. И проектът не е случайен. Той е всъщност с тази значима тема за достъпа до чист въздух. И така да прикани публиката всъщност, хората да предприемат действия за тяхния собствен живот, да променят нещо в ежедневието си за по-добро качество на живот. И всъщност нашия проект с този перформанс, който ние подготвяме, всъщност идеята е наистина да приканим публиките, и не случайно, нали, се играе всъщност на улицата, за да можем... Да не казваме всичко, да включим и другите гости. Да, аз ще допълня. Разбира се, да. Добре, нека и те да разкажат. Веднага обаче искам да кажа, че перформансът предстои на 15 юни. Юни, да. Така че обръщам се сега към Божана, за която знаем, че тя наистина е много ангажирана именно с темата за околната среда. Божана, какво те привлече конкретно в този проект? Как се свърза с Сдружение Астика? Аз се появих на кастинга, още като разбрах, че става дума за чистота на въздуха, и си казах, ето това е за мен. И още на кастинга си се харесахме, и да, за сега това ми е първия проект с Астика, но си представям да имам и още. Хареса ли ти екипа? Да, харесва ми екипа, включват се все нови хора. И
Да, за сега не се бях ангажирала с темата за въздуха и си казах, ето сега е момента. Да, припомни ни няколко от твоите проекти преди това, които бяха свързани също с интересни обществени теми. Първата ми екологична арт-инсталация беше Прегърната природа. Тя засяга основно проблемите за бързата мода, сечта на градски дървета, но и по-социални проблеми, като например това разделение на света на първи и трети свят и сегрегацията на жените, които произвеждат основно дрехите ни с много, много ужасни условия, с много ниска заплата. Втората ми по-така екологична инсталация, Промените сети, беше на по-общи екологични теми, основно за климатичните промени. Тя беше финансирана от ВВФ. И да, аз винаги си имам любовта към природата и екологията в изкуството ми, даже да не е толкова насочено към конкретен проблем, ами да е по-лично. Хареса ли ти сценария на спектакъла, който ще представите? Да, да, то сценария беше работен от всички нас и от нашето усещане за по темата, усещане за темата и да, красиво ще стане. Красиво ще стане и тук включвам вече Давид Димитров, от който се очаква да го реализира, да ни разкаже повече за това как също беше привлечен към тази тема, към тази кауза в Сдружение Астика. Да, фундацията Астика да. Запознаха с мен покрай учредяването на една моя фундация, която се казва Хаус Театър. Казвам го името, за да започна тази тема към това какво всъщност мен ме кара да искам да работя върху този проект, защото аз приключих с изграждането на една моя лична философия и система, която не е нищо ново, по-скоро съм селектирал и събрал съществуващи и доказани методики, най-вече от полски артисти, например, като Тадеуш Кантор, Ежи Гортовски и други. И съм ги смесил с някои по-малко познати философи и движения, които според мен са изключително подходящи да работят заедно и има потенциал за това нещо да бъде изключително успешно, но трябва да бъде реализирано и да бъде осъществено по някакъв начин, защото аз си го представям по много красив и ефективен начин, но действителност хората, с които работиш, пространството, в което работиш, дали ще позволи да се реализира нещо такова, каквото аз си представям. Тоест ти си направил една собствена актьорска техника, така да го наречем по-просто. Може да се нарече така, да. Да, с свои изразни средства. А как ще реализираш този спектакъл, наречен невидим? Как ще направите вие възможно да видим невидимото? Темата е изключително специфична и доста трудна. Най-трудната тема, с която съм се сблъсквал, защото това не е нещо концептуално, нещо човешко, това е нещо истинско. Това е много важно да се подчерта, че да, това е реална истинско опасност. И реално, но е невидимо. И тук всъщност идва човешкият елемент. Как реагират хората, когато опасността е реална и истинска, но е невидима и когато действа много бавно. Много бавно те започват да страдат от последствията на тази опасност и когато те усетят вече, че нещо се случва, че има някакъв проблем, вече е твърде късно за реакция и тъкмо в този момент аз започнах да нахвърлям някакви неща за времето, в което вече е твърде късно за реакция и какво ни очаква след това. Вече отиваме към някаква дистопична картина. Като контрапункт на това може да създадем и утопична картина, в която сме започнали действие на време. И аз се надявам, че все още не е прекалено късно да се започне действие на време, да се обърне внимание, въпреки че аз лично вярвам ли, че това е възможно и че ще стане. Мисля, че по-скоро не. По-скоро не.
Много тъжно е това, защото, за съжаление, мен също ме вълнуват в тази посока нещата, като че ли само се говори, нищо не се прави от всички, които са отговорни по върховете, а всъщност сме отговорни и всеки един от нас. Може би тук отново към Божана, какво е твоето усещане? Осъзнава ли всеки един човек собствената си отговорност, или чакаме наистина някой отгоре на тези световни форуми нещо с вълшебна пръчица да направи, а ние примерно не можем да променим елементарните си навици, да не ходим с кола из града, да се движим пеша, да ползваме градския транспорт? Какво е твоето усещане? Не мога да кажа всеки един човек, но аз вече смятам, че не толкова трябва да се слага вината върху индивидите, върху индивидуалния човек, защото малко така последните десетилетия даже все нали, твоя си личен карбон футпринт и такива неща се гледат, а пък това всъщност е пропаганда на големите петролни компании. И не само петролни, които, на големите замърсители. Да, но специално точно това термина carbon footprint почва от петролни компании, за да бягат от своята вина. И вече не може, според мен, е прекалено късно да се вглъбяваме в отделния човек, и наистина правителствата и големите корпорации трябва да поемат отговорността. И да, трябва да сме готови, че няма да стане наистина с магическа пръчица, но и че ще отнеме време тази промяна, която всички очакваме, но може би все още не е късно. Но и аз вече губя надежда. Много е тъжно всичко това. Връщам се към Давид да ни разкаже повече за екипа, който събрахте с този кастинг. Предполагам, това са основно млади хора, защото като че ли, за съжаление, само младите се замислят истински за това, което се случва с околната среда. Точно така. На кастинга събрахме един екип от 5 момичета на различна възраст, идващи от различни места, но с течение на работата и ние, започвайки вече да тръгваме в една посока, реалността направи така, че трябваше да добавим нови хора. Започнахме да сме недостатъчно, за да изпълним тази задача. Затова се включиха цял по-голям екип от момчета. Само да вмъкна, че имаме снимки от ваши можем репетиции. Можем да видим от репетициите. Да, видим. Да, и можем да покажем част от работата ви. Ето тук е работата на маса, така да се каже. Да, може би приписането при обсъжданията. Това ли е младия екип? Наистина, да, виждаме. Да, това е допълнението към кастинга, който всъщност виждаме. Тук всички заедно се занимавате. Да, тук някакви правим екзерсиси. О, да. Да. Които са част от част работата от на актьора. Да. Да. Давид, с което не е. Давид, разкажи ни още за процеса на работа, за екипа. Да. За мен беше доста трудно да боравя с хора. Имате с най-различна... открито работа. Да, да, за повече така пространство бяхме и на открито. Ще стане дума и малко по-нататък и със следваща дейност, която съвсем скоро пък направихме една работилничка. Да. Аз лично наричам това по-скоро случване и то има също и политическа тематика, поради причините, поради които вече обсъдихме. То е случване, защото първото, което не е пълнометражен спектакъл, доста кратко е като времетраене и е компактно, показва есенцията на това, което искаме да адресираме. Доста е сложно да боравя с различните мотивации на всички тези хора, с техните лични интереси, да ги накарам всички да се фокусират върху една работа, която трябва да изпълним заедно като екип, те да се съберат, да започнат да работят в тази посока. Но накрая мисля, че успяхме да направим някакъв успешен продукт, който се надявам всички да видят, да оценят, а пък това дали ще усетят неговото значение, неговата символика,
не е толкова важно. По-важно е нещо да се случи. Затова... Някой да се замисли. Да, се да замисли. Случване. 15 юни е датата, мястото, часа... Мястото е компаса в центъра на Бургас. На компаса на открито. 17:30 часа на открито. Не случайно го правим на открито. Нашите повече дейности и театрални постановки. Вие знаете и нашия фестивал, уличния карусел, който е от години, случва се на улицата, защото всъщност искаме да бъдем наистина близо до публиката, за да може да въздействаме по някакъв начин и публиката да бъде по-близо до това изкуство. А знаем, че чрез театъра, изкуствата всъщност, това е едно мощно въздействащо изкуство, което, нали, така може да провокира публиките към действие. И аз си мисля, че Давид, както каза, нали, толкова песимистично, че наистина сме закъсняли. А наистина дано да не сме закъсняли, защото колкото повече обръщаме внимание на проблема и караме хората да се замислят, мислим, че има надежда да подобрим нещата или поне да ги запазим в вида, в който желаем. В тази връзка аз исках само да продължа, че по този проект вървят и други дейности. Бяхме на острова с Божана и с група от участниците по проект Невидим, където всъщност направихме една работилница за писане на послания. Това е един метод специален, по който работихме, тъй като след самия спектакъл, който ще видим на 15-ти, идеята е да бъде заснет и тези послания, които генерирахме всъщност на острова, ще се срещнем с публиката отново в по-голям мащаб, ще бъдат поканени всички на 27 юни в 10 часа в библиотеката, новата библиотека Пейо Яворов, която е на Кирил и Методи, където всъщност да осъществим този дебат за чистия въздух, където ще покажем и самия спектакъл, и нашите послания, за да може наистина чрез този дебат и тези послания, които ние така написахме, да се замислят хората и да имат възможност да изкажат своето мнение и да, пак казвам, да ги приканим към действие. Така че на 27-ми, освен на всичко това, Астика става на 20 години, на същия ден, така че ще имаме повод и да почерпим на този ден. Така че 20 наистина, години фондация Астика. Години, да. Доста години сте тук на територията на Бургас, да, и областта с вашите проекти. И докато сме на тази тема, исках само да кажа, че ми попадна една новина на 1 юни всъщност. България е застрашена от санкции от Европейския съюз отново по 4 области, в 4 области, в които става дума за пране на пари, за злоупотреби със средства от Европейския съюз, за морския транспорт и най-вече във връзка с нашата тема качеството на въздуха. Да, нееднократно. Нееднократно, т.е. изключително е важна темата, по която работим, след като имаме и санкции от Европейската комисия за качеството на въздуха спрямо България. Бих казала най-важната, но за съжаление тя не е най-важната точно, да, за тези, за които трябва да е най-важната. И да, това е всъщност и вашата теза. Ще видят спектакъла обикновени хора. Аз винаги, когато хора представях проекта и когато и на младежите, участниците, които участвах, казах, замислете се всъщност кое е най-важното. Не е ли най-важното въздуха, защото ние колко можем да издържим без въздух? Не е ли това най-важното всъщност? Да, но то е свързано. Те казаха ми няколко минути, защото, да, нали, и без вода можем поне ден, но без въздух едва ли можем да издържим толкова дълго. Но тук става въпрос за нещо повече, за тези заболявания, които са невидими и, както казват колегите, нали, когато човек е починал от белодробни заболявания вследствие на тези фини прахови частици, не казват, че заболял от замърсения въздух. Да. Казва, че от белодробно заболяване починал човек. Точно така. Така че то няма и точна статистика. Изключително много са факторите, които влияят на здравето. Дори аз се учудих, че една от статистиките сочи, че дори върху костната система влияе въздух.
Освен астмата и тези белодробни заболявания. То въобще цялата планета е застрашена от начина ни така, на живот. Така че нека да се замислим за здравето си наистина. Драстични мерки трябват. Да. И заедно мисля, че можем да променим нещата. Ами аз бих искала преди да преминем към следващите проекти все пак отново да попитам тези млади амбициозни хора, за които нещата все пак явно има надежда, за да продължавате да работите, но както и за всички нас, надеждата не трябва да я оставяме и трябва да се опитваме да променим нещата. Божана, как намираш обаче разбираш ли този начин на протест, който в момента в света набира скорост? Явно младите хора, след като остават нечути по никакъв начин, започват да застрашават световно известни картини, да лягат по асфалта, да се залепят за настилката. Просто някакви отчаяни ходове вече. Yeah. Как ги разбираш? Първо искам да кажа, че те не унищожават това изкуство. То винаги си има огледало отпред, не огледало, ми и стъкло. И те като хвърлят супата, стъклото ще пострада, нали? Ще го измият после и няма да пострада картината. Да, те просто предизвикват скандал. Да, но предизвикват скандал и според мен наистина бяха забелязани. Малко как бяха забелязани е въпроса, понеже много хора сега ги гледат с лошо око и това не е добре. Но все пак мисля, че трябва да бъдат чути и думите им, а не само да бъдат гледани действията им, защото те казват, ако утре света свърши, тези картини няма да ги има, така че по-добре сега чуйте нас. Да. И тези картини няма да струват нищо тогава. Няма да струват нищо. Наистина за цената на живота ни се опитват да кажат нещо, а пък хората гледат само някакви повърхностни неща, че тази картина много пари струва. Точно така. За съжаление и за картините, и за всеки един бизнес важи това. Алчността владее човечеството, а света, в който живеем, става все по-невъзможен за живот. Давид, ти одобряваш ли подобни действия? Първото, което искам да кажа, че не трябва да се отчаяваме в никакъв случай, въпреки това, което казах, защото все пак това е моя лична задача, аз да намирам проблемите, да ги драматизирам и да ги поставям под лупа. Но младите, новото поколение, те са по-различни и няма да приемат повечето от старите норми. Те ще искат промяна. Те няма да толерират изобщо старите начини и промяната ще дойде рано или късно. Въпросът е дали ще им бъде позволено на тези хора да осъществят това, което те искат, да живеят в света, в който те искат да живеят, или по някакъв начин ще им бъде попречено. Това вече е малко по-различна тема. Не знам дали едва ли не война между поколенията може да се получи, която аз напълно оправдавам и изцяло съм страна на ваша страна, т.е. на най-младите, изцяло не одобрявам всичко това, което причинихме на планетата и на това, което се случва и начина ни на живот. И сега продължаваме, Любо, към следващата тема, т.е. с конкурса «Моето синьо лято», който започна и който вече тече. Да. Ето тук показвам може и една книжка. Може да видите последното издание всъщност на «Моето синьо лято» 22-а година. На 1 ноември винаги представяме всъщност книжката «Деня на будителите». Това ще бъде 14-тото издание, което стартира на 24 май. Деня така символичен винаги. Така че всеки може да участва, всеки, казвам, има две възрастови категории, от 15 до 29 години и от 30+. Темата е за морето и ваканционните мигови и всеки, който пише, може да попадне в този алманах, който излиза в края на септември, всъщност, когато е и финала на самото издание. Само трябва да кажа, че е онлайн кандидатстването. Формата може да го намерят в интернет пространството, като напишат «Моето синьо лято» 23-та година, 14-ти национален конкурс за стихове. С подкрепата на Община Бургас, разбира се, се издава книжката. И тук, тъй като талантливата Божана е до нас, и не само, че се включва в тези наши добри проекти и креативни и творчески,
Тя е всъщност е попаднала и в нашите предходни издания. Тя също може да каже, че е участвала и има писани стихове. Даже я подарихме последния път стихосбирката, Алманаха. Да, сме отбелязвали и други проекти на Божана с нейно творчество. Така че, пожелавам успех на всички, които ще участват за пореден път. Насърчавам да пишат повече, наистина да намерят така красотата в стиховете и да отдадат своето време. Така че след това могат и сами да дойдат след това да прочитат своят стих. Наградите са само две в двете категории, по една статуетка и грамота получава всеки участник в своята категория. Това за моето синьо лято накратко и можем да преминем към другият проект, който тече също така по Национален фонд култура. Точно така, имате и друг подкрепен проект. Всъщност проект, който вече за пети път също нещо като кръгла годишнина се очертава. За пети път осъществявате, но за първи път е подкрепен от Национален фонд култура. Това е проекта на Мегдана в село Кестен. Да. На Мегдана в село Кестен за пета поредна година, всъщност той е под формата на фестивал на Мегдана. И тази година с подкрепата на Национален фонд култура и програма за възстановяване и развитие на организациите в областта на на любителското творчество, всъщност ще имаме възможност да заснемем самия обичай. Всъщност това е темата за нематериалното и културно наследство, където всъщност се стремим да опазим един обичай, да го съхраним и да го представим на публиките. В момента виждате изложбата, която е от предходните издания. Тази изложба ще бъде в Бургас, тя ще бъде надградена с самото издание, което ще бъде на 5 и 6 август в село Кестен. Това е община Девин в Родопите. Виждаме наистина много интересни неща. Да, мога да говоря. Това са местни продукти. Тук е хоро на Мегдана, всъщност, на селото. Тук не знае точно, не е наша снимка. Не, Да, от други издания, ваши сигурно. Но стана ясно, всъщност, представят обичая едни жени, които са за автентичен фолклор, където всъщност напяват китките. Много е интересно. Аз не искам всичко да издавам, за да бъде интересно на публиката и които ще дойдат. Ще има участници и от Бургас и тази година, както казах, с помощта на Национален фонд култура, ще имаме възможност да заснемем този обичай, където след това съвместно с тази изложба, която ще представим в Бургас и ще направим нови кадри към самата изложба от самото издание през лятото, ще има отново възможност хората да видят самия обичай, който ще бъде заснет от професионален оператор. Какво се случва всъщност на този обичай? Жените напяват китките и има едно нещо като наричане, така да се каже. Но аз, както казах, няма да разказвам абсолютно всичко. Ще има участници от няколко народни читалища от околността, които пък ще представят своята дейност. Като гайдарско надсвирване, като тяхни други представления като хора и тяхни обичаи също в самото село, които изпълняват. Но акцент е този на напяване на китките, както каза, и се казва среде лято. Може би не е случайно, защото е средата на лятото. Да. Може би оттам идва среде лято. Така че ще се радвам наистина гости от всякъде да пристигнат, за да могат да се насладят на това изкуство, пак казвам, и този обичай, който се опитваме да съхраним. Интересно би било, особено за хората от морето, да отидат да видят едни по-различни традиции и обичаи в Родопите. Да, с подкрепата на община Бургас, всъщност едно дружество на пенсионерите пристига специално за този обичай. То ще бъде всъщност и празник на селото. Така че обединихме там усилията всъщност с кметския наместник, за да се случи така по-красив, по-мащабен празника.
така че всички са поканени. Наистина изглежда много пъстро, много интересно, да приготвят се госби, танцува се, представят се обичаи, вият се хора и всичко това сред една невероятна природа, невероятна която природата, видяхме. Невероятна природата, наистина. Толкова е красиво и може би като препратка към първата ни тема за чистия въздух и качеството на въздуха, мисля, че е много за който добро. Можем да си мечтаем да бъде навсякъде точно такъв. Да. Аз ви благодаря, че бяхте тук с вашите интересни проекти. Всъщност да, ако се замислим, този проект на Мегдана в село Кестен също говори за това да пазим природата си, да пазим традициите си и да се върнем като че ли крачка назад към по-чистия и по-природосъобразен начин на живот. Пожелавам успех на вашите проекти, на добър час на тези млади хора, на които наистина от цялото си сърце желая да постигат своите чисти и добри послания, да могат да достигнат до повече хора. Аз благодаря ви. И мисля, че е неизбежен техния успех, защото са толкова талантливи и мисля, че и нещата, които правим, ще се получат прекрасно. Да, видяхме ги на снимката, какви млади хора с изключително добри и чисти намерения. Така че още веднъж да кажем, заповядайте на техния спектакъл «Невидим». Той е по-скоро перформанс, ще се състои на открито на Компаса на 15 юни. От колко часа? 17:30. От 17:30 часа ще се състои там. Мястото е много приятно. Всички, които минават, ще могат да се включат, да видят спектакъла, а после той ще бъде показан и в библиотеката, в Бургаската библиотека на 27 юни. Където ще имаме дебат. Тогава предстои дебат, в който също може да се включите, посветен на околната среда, на чистотата на въздуха. Сега останете с нас, продължаваме след малко с по-любопитното и интересното от света на спорта.